Днес, уважаеми дами и господа, ще си говорим малко за бъдещето и за настоящето в сферата на изкуствените отрови. И за да мога заедно с вас и с моя събеседник да бъдем на една страница, ще направим едно кратко въведение с няколко от най-любопитните факти, които ни дават възможност да разберем и къде е стигнала науката и докъде са стигнали експериментите към това да пресъздаде една изкуствена отрова. През 20 януари 2020 година в една така много интересна дискусия между Илон Мъск и Виталий Бутерин започва една дискусия за дискусия по повод увеличаването на реалността и създателят на Етериум, който всъщност е господин Бутерин, прилага статистиката, според която жените са много по-ниско заплащани след бременност. Факт номер едно. Факт номер две. Темата, свързана с изкуствените отрови, е актуална повече от едно столетие вече, като преди век английският учен Джак Халдей, въвеждайки идеята за инвитро, но също така поставяйки темата за човешкото клониране, за първ път описва една хипотеза как някой ден реалността ще може да се провежда в изкуствена отрова и изкуствена отрова и формулира термина ектогенезис. Екто. Външно, ектогенезис, значи аз да се включа и да благодаря за това така черво представяне от страна на доктор Базиров. Ние с него се познаваме отдавна. Сега, надявам се, че тази подмяна в последния момент наистина няма да ви притесни много. Още едно важно нещо, аз не съм хуманен лекар. Аз съм ветеринарен лекар, но съм специалист по спешна медицина и тъй като ветеринарната медицина, тук така, доктор Зилов е хуманен лекар и може би няма да се съгласи, но ветеринарната медицина, поне в експерименталната част, винаги е една крачка напред. Така че аз даже мога да ви кажа и някои неща, които касаят ветеринарната медицина. Така че да, ще говорим за интересни неща. Абсолютно се прави. Петър, разбира се, да знам за това нещо, защото като цяло, когато една иновация започне в началото да се създава и да се развива, тя преди всичко започва първо през експерименти инвитро, след това през експерименти с животни. Да завършим въвеждението, прогнозата на уважаемия Джак е, че през 2074 година ектогенезата ще се превърна в популярна техника. Вече познаваме достатъчно добре процеса на зачеване извън човешкото тяло. Справяме се с грижите за бебето, ако е родено доста по-рано, ако има преждевременно раждане чрез кувьози. Една така философска сентенция е, че просто трябва да скъсиме и да покрием периода между зачеването и раждането след това. Ето тук започваме вече темата, че през 50-те и 60-те години учени създават изкуствени отрови за агнета. И това се случва в един от университетите в Япония. Да, значи всъщност какъв е проблемът сега? Фундаменталният проблем, да кажем с няколко думи, всъщност проблема на бозайниците, не е проблем, а това е огромното еволюционно предимство на нас като бозайници, включително и на хората, е, че ние се развиваме в една защитена среда. Това е огромен проблем и едновременно с това и недостатък обаче. Не е само превъзходство, не е само предимство, а и недостатък. Какво имам предвид? Значи, от една страна, да, това е чудесно, нали, плода е в защитена среда, това е много по-економично. Значи, представете си, ако се размножавахме чрез външно обложване, всички фактори на средата, които ни влияят на нас, които сме напълно завършени с добре развита имунна система, с абсолютно функционални тъкани и така нататък, всички тези резки промени на влажността, на температурата, хищниците, всичко това ще не може да бъде прилагано в момент, в който ние представляваме само една малка купчинка клетки. И именно това развитие вътре в тялото на майчиния организъм на голямото предимство на бозайниците. Защо казвам, че е недостатък? Защото това означава едно сериозно натоварване за организма на майката. И аз съм сигурен, че тези от вас, които тук присъстват и са раждали, знаят много добре за какво става въпрос. И това натоварване в крайна сметка
не е без своите последствия. И да не говорим, че нали, едно неблагоприятно развитие на нещата, то може да бъде и фатално. Вярно, в много малък процент от случаите. И това е по време на цялата история. Нали. Интересна истината, тук еволюцията се извършва добре работата. Специално за хората има малко усложнение. Категорично. И това, което на мен ми прави впечатление, че всъщност еволюционно най-висшите съзнали свободата, създадени свободаниците. И от тази гледна точка, следвайки тази хипотеза и това мнение, според мен тази защитена среда дава възможност за най-голяма преживяемост на труда спрямо резултатите, които могат да се наблюдават при външно положение. Тоест, след като така е решила еволюцията и след като така се е развил дизайнът като съвършен вид, това означава, че това има своите, както ви спомена, протективни свойства. И това, което продължавам тук със въведението, че на практика, както сподели тези учени, какво са направили, генерирали са този ембрион в резервуар, който съдържа около този вид. Така, значи тук сега вече стигаме до, може би тук е редно да кажем няколко думи за взаимодействието между плода и майчиния организъм, което е едно от най-комплексните. Сега тук има няколко неща, които са важни. Единият феномен е така наречения имунологичен парадокс на бременността. Сега представете си, че не дай си може и не го пожелавам на никого, но се наложи да ви присажда някакъв орган. И какво се случва? Обикновено започва едно дълго търсене на имуносъвместим донор, защото всяка наша клетка има набор от молекули, които служат за разпознаване на система чужд свой. Тоест, има набор, който се нарича главен комплекс на тъканната съвместимост, който просто представлява един рецептор и той, както е уникален за всеки от нас. Естествено, за хора, които са близки роднини, колкото по-близки, толкова по-добре, има шанс да има известно съвпадение. И следователно тези хора могат да даряват органи на свои роднини. Обаче какъв е проблема? Ако има достатъчно голямо несъвпадение между имунната система на реципиента и на донора, тогава организма просто отхвърля този орган, било то бъл или черен дроб и така. И сега се представете, в майчиния организъм се развива всъщност друг организъм, който е с 50% разлика, не един, не два, 50% различен геном, точно чужки генетичен материал, който по някакъв начин трябва да остане защитен от майката, именно затова от майчината имунна система. Именно затова никъде по време на цялата бременност няма пряк контакт между кръвоносната система на плода, където се развиват и клетките на имунната система, неговата имунна система и кръвоносната система на майката. И затова е възможно този експеримент, който между другото е супер интересен на този колектив с отглеждането на този ембрион, какво предполагат те? Те предполагат, че това, което е изключително важно за развитието на плода, тази течност, която непосредствено го огражда, амниотичната течност, която всъщност се съдържа в една мембрана, непосредствено разположена около плода, амниотичния сак. И тази мембрана има собствена секреторна активност. Клетките ги секретират и те секретират доста комплексни компоненти. Тези комплексни компоненти всъщност не просто осигуряват както е очевидното механична защита на плода. Тоест, амниотичната течност не е просто среда, в която плода е предпазен от външни въздействия, като например механични увреждания. Защото това, което е, което е важно, е, че по време на бременността женският индивид, той било то бозайник или човек, или представете си, примерно една котка, тя не спира да ловува, защото е бременна. Трябва да изхранва, даже трябва да изхранва още един индивид и това е всичко натоварване, това е всичко свързано с едно комплексно взаимодействие между нея и между плода. Така че ролята на амниотичната течност е много сериозна, но още по-сериозна е ролята на това, което свързва майката и плода и това е един орган, който се изгражда и от двете страни от плацентата. Той се развива на практика на третия месец. Той се развива. След развитието на един ембрион човешки. Интересното е, че тук ключовия период, специално за... Айде, ще си говорим за човек, понеже ние сме хора все пак. При мишките на третия месец вече. След 19-тия ден вече са родени. Но при хората
има един критичен период, който всъщност от развитието, това е първият критичен период, който е имплантацията. Без да се имплантира плода, той не може да се развие. И именно имплантацията, осъществяването на този контакт между майчин организъм и плода, и този етап, в който плода е с размер от 60 до 90 клетки. Представете се, това е абсолютно миниатюрна топчица кълбце от клетки, които глобално потъват в стената на матката. Всъщност там се развива бременността. Не си го представяте, че плува в матката. Не. Той е в... На практика това е една абсолютна инвазия от точно, точка да. На плуда в тази степен на развитие. И това, което е интересно, че първият контакт води на практика до възпаление. Да. Значи нашата матка, човешката, женската матка на практика има няколко слоя. И това, което е интересно, че по време на амбулаторния цикъл на една жена, започва да се развива най-повърхностния слой, т.е. се нарича стратум функционален. И това се нарича функционален слой, тъй като когато той не е необходим на една жена, той започва да се разрушава. Следствие на кое? Следствие на това, че кръвоносните съдове, които ги срамват, се разрушават. И това нещо, всички сме виждали, какво ще бъде някой, но и да не са, ще го видим. Това, което е интересно, че матката в нейната най-задна повърхност, този стратум функционален, този функционален слой е възможно най-разраснат. И ембриона си го представете като една движещина от клетки, така ще стане ясен, който пълзи и търси най-доброто място. Най-доброто място, където да се имплантира. Как става имплантация? Имплантацията става по следния начин. Ембрионът се захваща за стратум функционален и веки от залопените кръви и започва буквално да разяжда. Да разяжда матката. Ето там е първият контакт между ембриона и майчиния организъм. И вижте как реагира майчиния организъм. Това е едно възпаление, но то е толкова добре проконтролирано, че в крайна сметка няма тази същинска реакция на отпръвника. Каква е целта на ембриона? Целта на ембриона е да се буквално докопа до кръвоносен съд. Той отива, загражда си един кръвоносен съд и след което започва да се храни с кръвта на майка. Това хранене започва да дава необходимите вещества на ембриона и той започва да се развива. Да, и затова е толкова трудно не, да се направи изкуствена отрова, защото не просто първо, че плодовете са много различни. Значи, ние имаме такъв тип плацента, който описа доктор Газиров, обаче да кажем кравите, всеки е виждал крава, те имат съвсем друг тип плацента. Тяхната плацента има много повече бариерни слоеве между плода и майчиния организъм. Прасетата, други селско-стопански животни, те имат средно количество. Значи, ако между нашият ембрион и кръвта на майчиния организъм има само един бариерен слой, при кравата тези бариерни слоеве са 6. При прасетата са три бариерни слоя. Тоест, и не само това, начинът на свързване на зародиша към ендометриума, към тази функционална част на лигавицата е много различен. И то толкова различен дори при познанията, аз много често, понеже пък аз преподавам ембриология в биологически факултети, темата ми е близка, значи много често давам за пример бабина кърдица. Едната е източно-азиатската кърдица, другата си е нашата европейска кърдица. И двете са към един род, към едно семейство, нямат много големи разлики, освен хабитата, но имат коренно различен начин на организация на плацентата. И тук виждаме силата на еволюцията, нали, което, тъй като това е най-динамичният период от развитието, ембрионалното развитие е най-динамичната част от нашия живот, ние вече сме минали, съжалявам да го кажа. А тук нататък всичко вече все по-бавно, нали? Отмятаме някакви задачи, но главната задача сме ги свършили. Щом сме тук в тази зала, значи ние сме изпълнили главните си задачи по време на ембрионалното развитие. И затова е толкова трудно да се пресъздаде тази комплексна среда, която всъщност. Само ви ще забележи 7 години, след като успява да създаде тази изкуствена проба за агнета. Центъра за репродуктивна медицина към университета в Корнел отглежда висши ембрион от изкуствена отрова. Това е първата вече изкуствена отрова, който прекарва почти до пълния му тетник.
почти до термина, сме отделяли тази различни милион. И сега тук вече през 2003-та същите тези учени са повторили този експеримент, но вече с човешки ембриони. За съжаление или не, имаме едно ограничение, когато трябва да работим с човешки ембриони, и то е, че можем да отглеждаме човешки ембрион до 14 дни от законодателство извън утробата на даден женски организъм. Ами тук, значи, аз искам да ви кажа, че всъщност не само, значи, някой може да изненада, но не само бозайниците първо използват този механизъм за отглеждане в рамките на родителски индивид. И нещо, което може всеки от вас да провери, една риба, която има и на нашото черноморие, това е морското конче, прословото, морската игла също. При тях само, че мъжкият индивид има специален орган, който се нарича хемосак. Това е орган, който много наподобява отровата пред бозайниците и който също изхранва завърши, макар и не е толкова съвършено. Тоест имаме различни, пак казвам, различни еволюционни решения и доколкото си спомням за този експеримент, за който спомена Ваня, на университета в Корнел, там всъщност опита с мишките беше прекратен по етични съображения. Тоест ние не знаем дали, ако на тези мишки е било възможно да се родят, те нямаше да са си абсолютно функционални живи индивиди. Тоест при мишки това не само теоретично, но вече на практика е много възможно. И аз ще кажа нещо друго, което включително се прави и в момента, и дори в биологическия факултет, само че при птици. Това е така нареченото култивиране екс-ово, т.е. култивиране на кокошки ембриони извън яйцата. И това е метод, който всъщност работи доста добре, защото организацията на зародиша при птици е малко по-различна. Там нямаме такава зависимост от майчиния индивид. Там всичко, което трябва на зародиш, е в една капсула в яйцето. И следователно е доста по-просто. А проблемите пред изкуствената отрова са малко по-различни, по-различни естество, и те са свързани с взаимодействието с майчиния организъм, което е много комплексно. А като цяло смяташ, че това на какво етапа е възможно да бъде разработено в бъдеще? Значи, да бъде колко далече сме от едно такова? Сега, значи, когато говорим за възможност за разработване, ето този опит, който е с мишките ембриони, показва, че поне за този начин на организация на плацентата, който е между другото сходен при гризачите и при хората конкретно, ние имаме интересното е, че и гризачите и хората имат така наречените дискоидални плаценти, които имат минимална зона на контакт, но пък най-малко бариерни слоя между майката и ембриона. Така че очевидно колегите в Корнел са успели да направят техническите стъпки, така че сравнително добре да протече този експеримент. И ние не знаем какъв би бил неговия финален резултат. Знам, че наскоро беше повтарен експеримента с агнешка отрова и той също беше прекратен по етични причини. Сега това, което е най-интересното, е, че всъщност, въпреки че няма пряка връзка между кръвоносната система на майката и на плода, и знам, че тук сега макар да няма пряка връзка, пъпната връв какво прави. Всъщност пъпната връв има съвсем друга функция. Пъпната връв отвежда кръвоносните съдове на плода в непосредствена близост до тези на майката, но между тях има бариера. Тя се нарича хемокориална бариера. Буквално трябва да има такава бариера, иначе ще изтравя проблем с имунната система. И този проблем ще бъде сериозен и разбрахме по каква причина. Но тази бариера не служи само за обмяна на газове, кислород и въглероден двуокис, и за хранителни вещества. Тя служи за обмяна на сигнали. И тук аз виждам един потенциален проблем и ще кажа защо. Който най-малкото ще отложи нещата във времето. Плацентата не е просто някакъв, да си го представим като някакъв свързочен хъб. Тя е много комплексен орган, който всъщност има изключително висока метаболитна активност. Последно, това, което проверявах аз, над 70 метаболитно активни съединения всъщност изработва самата плацента. И те регулират както
функциите на майчиния организъм, например, начина по който да се разширяват и да се свиват съдовете, които изхранват около плодното пространство, кръвното налягане на майката, приема на калории, ако искате дори и поведението, до известна степен се контролира и поведението на майката. Контролират обаче и много от функциите на плода. И нещо друго важно, ако предположим, че има пълно разбиране за тези сигнални взаимодействия между майчиния организъм и плода, каквото е възможно вече с новите технологии, с това, което разполагаме в областта на биоинформатиката, е много по-лесно да интерпретираме някакви такива сигнални пътища и взаимодействия, пак остава един доста сложен проблем и той е свързан с развитието на нервната система на плода. Всички знаем, че по време на ембрионалното развитие, от един момент нататък, вече плода е в състояние да се ориентира за външната среда, да придобива чрез майчин организъм някакъв експериментален опит. И не говоря само за чисто физически въздействия, т.е. да кажем какво се случва, когато в майчин организъм се изработват някакви различни нива на хормони, които по посредствен път въздействат и върху плода. В момента, в който, например, се отвори орофарингиалната мембрана, тази мембрана, която покрива устата, предната част на кръвоснабдителната система, тя се отваря първо, после се отвари локалната мембрана, когато завърши вече изграждането на кръвоснабдителната система, тогава завърши буквално започва да пие амниотична течност. Той започва да задейства своето кръвоснабдяване. И всичко това е свързано с модулации в работата на нервната система, но тези модулации са свързани и с някакво социално поведение. Ние тук не знаем това нещо. Знаем само, че по време на ембрионалното развитие големи групи неврони, например, са подложени на апоптоза, на програмирана клетъчна смърт. И ние не можем да кажем с лека ръка, че това нещо ще се случи по същия начин, ако този процес се развива в изкуствена отрова. Така че това е което аз виждам като фундаментална пречка за сега. Не толкова чисто механичното осигуряване на зародиша с необходимия кислород, хранителни вещества, ако въщеше нали, някакви рецепторно-лигантни взаимодействия, които да му позволят да изпълни своята програма. Защото ние виждаме, че това се случва, възможно е. Виждаме, че вече на все по-ранна възраст недоизносени деца биват спасени чрез отглеждане в, на практика изкуствена среда в пробиоз. Виждаме биологични примери за този процес. Знаете, че двутрон, ние сме плацентни гозани, истински плацентни гозани, но една голяма група животни, двутронните животни, те на практика всъщност пребивават в доста такава междинно положение. Т.е. те се раждат в момента, в който са, може би, с размера на един 12 седмичен човешки ембрион. Тоест някъде към 5 см. На практика това е ембрион, който обаче сам, следвайки сигнали, намира друго място, с което установява някакъв доста по-примитивен контакт с майчиния организъм и въпреки всичко успява да завърши развитието си. Така че по-скоро проблема ще бъде с нашата много комплексна нервна система. Комуникационен. Да, комуникационен. Според теб, ако се получи при какви животни биоломат, че може да се получи при хората, създаването на една изкуствена отрова, след като вече разгледахме какви са най-големите проблеми. Да. Ами, тук трябва да се ориентираме към тези животни, с които сме генетично най-близки и аз визирам тук приматите. Нали? Ако имаме, въпреки че и там има доста сериозна разлика, аз не бих казал, че е някаква и колкото и да се опитват, и това не е от днес, колкото и да всъщност човека да се опитва да се отграничи от света, който го заобикаляше. Има такъв стремеж, това е във всяка сфера на живота. Нали? И ние искаме инстинктивно да вземем някакво по-специално място. Дали ще е центъра на Вселената, дали ще е някакво господство, еволюционно. Моето лично мнение е, съзнаваме се с еволюционна биология и вчера много се зарадвах, че на една от лекциите го потвърди един колега от Унгария. Той каза, че вирусите са всъщност тези, които са днешните господари на биосферата. Защо?
защото има много повече вирусни индивиди. Значи броиме и като биоразнообразие са повече от бозайниците, а като, като брой индивиди просто несравнимо повече. Така че те, чисто в еволюционен план, те са си изпълнили по-добре програмата. Но какво искам да кажа? Значи приматите са най-близки до нас и въпреки всичко, има една голяма разлика и тя е тук, размера на главата. Значи това е и една от причините, между другото, може би да чисто и просто да се наложи в един момент да се замислим за изкуствена отрова. Въпреки че знаем, че в момента размера на главния мозък намалява и теглото му, но все още бозайниците и то хората не са приспособени, колкото и странно да ни звучи, към раждането. И веднага ви давам пример. Значи, раждането, първото раждане при шимпанзетата, които са с огромен процент съвпадение на ДНК, с 98%. Да, 98%, да. Да не говорим, че са с доста сериозни възможности, когнитивни възможности. Те получат с лекота език на жестовете. Могат да комуникират, могат да разпознават себе подобни и така нататък, имат имена, имат самосъзнание, дори се говори, че имат самосъзнание. Сега при една група диви шимпанзета по-ново бяха открили ритуални погребения. Помислете за това нещо, те не спират да еволюират. И въпреки всичко, раждането продължава 60 минути. Първото раждане при жена, човек, продължава между 10 и 36 часа. Именно заради тази неприспособеност на родовия път към по-големия обем на краниума на черепа. Така че това е за мен пробния камък е успешно проведен експеримент с примати. Това е. И то конкретно с шимпанзета. Да. Както знаем, много често науката изпреварва с визията. И според мен тук ми говори опитно да разбера три неща. Първото нещо е къде е ролята на законодателството, според теб. Ролята на морала и ролята на науката. Изпреварва ли науката законодателството в тази гледна точка? Изпреварва ли науката морала? Това са много интересни въпроси, които всъщност те стоят не само във връзка с този конкретен проблем, но стоят общо взето по принцип за всичко, което ние всъщност наричаме наука. И, сега, моята теза тук и ще се опитам да защитя, че за съжаление науката не оперира с морални категории. Значи първо, когато говорим за морал, естествено това е нещо свързано по-скоро с философия, етиката е по-старото понятие, още от времето на древна Гърция, морална е много понятие, то е понятие от времето на Ренесанса на практика. Да. Много точна етика, виж какво казва една дама, за да хванем другата контратеза, да. Анна Сарайко, тя е професор по биоетика, така че какво казва, древността е варварство. Ако имаше някое друго състояние, което предизвикваше такива проблеми, бихме го класифицирали като много сериозно заболяване. Именно това според мен е дал морален императив на учените да продължава да работят в областта на етогенезиса. Ето, значи, мисълта ми е такава, че това беше чудесен пример, между другото. Няма първо и най-важно, няма категорични морални императиви, за съжаление, или може би за щастие. Тоест, да, на нас не се струва, че има някакви такива, но реално, ако сериозно разгледаме историята на човечеството, няма. Това са. И затова казвам, че думата морална е много важна, защото тя възниква като едно външно описание на това, което древния грък би нарекал етос, нали, на нравите. Тоест, надбиологично понятие. То е надбиологично понятие и в крайна сметка обаче починува върху някакви чисто биологични предпоставки. И ето сега, ние с теб, например, няма как, и това е всъщност това е причината, поради която според мен няма универсален морал. Ние, тъй като не можем лично да съпреживеем това нещо, което е раждането на бременността, ние няма и как да се произнесем върху това като морална категория. Нали? Тоест, и нещо по-лошо, всяка жена го преживява по различен начин.
Както не можем да се съгласим, например, въпреки че ще постигнем някакво относително съгласие, да кажем за цвета на тази единица, нали? Обаче то ще е само относително, защото мозъкът ни интерпретира тази дължина на вълната, която ризата отразява по различен начин, индивидуално за всеки човек. И това философията се нарича квария. Така че няма как да имаме и една единна морална позиция, но да кажа само за науката. Защо смятам, че тя не оперира с морални категории? Защото науката оперира с категорията на възможното. Когато нещо е възможно, то ще бъде осъществено. Това е научната позиция. И в много случаи това, за съжаление, се случва. И аз ще ти напомня дебата, който възникна с една технология, която вече всъщност е на много години. Клонирането. Това беше някакъв доста сериозен дебат. Появиха се веднага опасения, че ще има армия от клонирани хора, нали, там помните някакви филми. Съответно, че това нещо ще се превърне в някакъв сериозен проблем. Само да. Почти същия дебат се водеше и за инвитрото. Точно така, точно така, да. Което обаче днес, благодаря инвитрото, много хора могат да имат деца. Точно така, и инвитрото технологията всъщност ни поставя на едно специално място в еволюционната история. Ние сме единствения вид, който може да се размножава по начин, който не е предвиден от природата. Тоест, ние сме предвидени да се размножаваме с вътрешно обложване. Обаче инвитрото ни дава още една възможност. Ние можем да вземем гаметите, да си ги подберем и всъщност по този начин ние разширяваме доста нашите възможности. Това е нещо, което всъщност нито един друг вид не е направил. И нещо повече, ние можем да го правим за други видове. Тоест, ние можем да правим инвитро процедури, такива инвитро процедури се правят за други видове. И всъщност тук, да, науката винаги изправява, защото тя оперира с категорията на възможното, но тук е огромната роля на обществото, което според мен трябва да действа като един коректив и не би го рекал спирачка, а по-скоро да действа като един, даже не морален стожер или съдник, ами по-скоро, не харесвам думата потребител, но като засегната страна, като страна, която всъщност ще се сблъска с ефектите на тези научни открития. Така е. Подобно нещо, понеже сме на темата вече с индустрията, се наблюдава и при сурогатното майчинство, което в някакви държави е позволено, България в момента не е позволено, но сурогатното майчинство и отробът от най дава възможност на много семейства да имат деца по този начин. И ето там вече идва моралният конфликт. Кога е майката, да. Тя е, защото на практика този вид материал е абсолютно чужд, да, на този ембрион. Майката е под найем. Да, да, значи има много дискусии в тази сфера. Значи това е пак една технология, тук пак отваряме една скоба. Това е технология, която е разработена първо в ветеринарната медицина. И може би сега тези от вас, които не са в... Има ли ветеринарни лекари тук? Аз няма. Добре. Има ли хора, които имат животни? Да, животни има много, добре. Но, значи, може би ще ти ветеринарен лекар. Може би, значи, да не правим реклама от сцената, нали? Така, още повече, че аз в момента не практикувам активно, но може би ще се изненадате, ако ви кажа, че България, например, беше до 90-те години, е била един от водещите центрове за така наречения ембрио-биотрансфер. Имаше 15 станции за ембрио-биотрансфер. Всъщност България беше с водещи позиции в областта на селското стопанство. И тъй като този ембрио-биотрансфер означава чисто и просто точно това. Вземане на ембрион и полагането на този ембрион в друга отрова и неговото отглеждане, успешно отглеждане, което в селското стопанство е изключително важно. Значи, представете си, имате един бик, който е разположен в Норвегия, но той е супер качествен. И имате една крава, която е разположена тук при нас. Можете да оплодите с неговата сперма, защото има такава технология. Тя се замразява, съхранява се, може да се съхранява десетилетия, както вече и с хората. Обаче тя най-много какво? Тя ще роди едно-две телеца, ще ражда 5-6-7 години и така нататък и после нейните яйцеклетки вече тя ще излезе от овулационен цикъл и край.
А всъщност с тази технология на ембрио трансфера можеше да се предизвика, и това и сега се прави, хиперстимулация. Тя дава много наброй яйцеклетки, много повече, отколкото при нормален цикъл, и едновременно се отглежда потомството на това мъжко животно и на друго женско животно в сурогатни майки. И това действително се е правило, и то още както виждаме отдавна. Сега, какъв е проблем, който става въпрос за човешките същества? Пак този проблем с нервната система. Не, че телецата няма нервна система. Имат, и тя е доста комплицирана. Не? Тя е доста... те си имат същите тези 6 слоя неврони, които има в неокортекса на всички бозайници, и които всъщност правят това, което бозайниците са. Но все пак, въпреки че те са също социални животни, така не може да се сравни тази степен на комплексност, която е при човека. И сега тук откъде да го понема? Ами, тези интеракции между един генетичен материал, който е чущ, той е в други двама души при тази сурогатна майка. А обаче тези интеракции между плода и нея, те по някакъв начин влияят и на нея хормонално. И ние знаем, вие знаете какво се случва по време на бременността. Майката започва да обича това дете. Защо? Не само защото така повелява обичаят. Това е и заради конкретни нива на някакви... Да, на някакви хормони, окситоцин, както казва Ваня, не само, които се променят по време на бременността. Това е един механизъм, който е естествено заложен в нас, за да може ние да отглеждаме потомство. И този проблем със сурогатното майчинство, което е сериозен, нали? Т.е. какво правим е, когато тази майка се приближи твърде много към това дете. Етично ли е да им го отнемем, а от друга страна тя предварително се е съгласила, обаче тя не е знаела по една или друга причина какво ще чувства или пък е смятала, че ще се справи с това нещо, но не може. Дали този проблем пък няма да бъде решен от изкуствените отрови? Ето, значи виждате как този морално-етичен аспект, той не е, в никакъв случай не може да се каже, че не може да бъдем на практика, че е много планов. Да, т.е. Прекрасният фон свят много да се развива. Една невероятна книга, в която се пресъздава едно бъдеще, в което хората, единственият начин, по който могат да се възпроизвеждат, е да я проповедва. И в тази книга се разказва за буквално девета на поточни линии, които преминават на всяка една спирка на поточната линия, се инжектират определени химикали и хората се разделят на различни класове. Да. Може да си представя един такъв поглед. И това, което е интересно, страхуват ли се хората според теб от роботизирането на зачеването, на износването от една изкуствена отрова? Виж, в началото на 2022 в списание Nintendo пише, че китайски учени разработват робот майка, която да износи дебелата изкуствена отрова, а целта им е да се справя с така наречената демографска криза. Но въпросът ми е, каква е, колко се страхуваме на практика от роботите и от това, че не човек, а робот би изнесъл и износил това дете. Значи тук според мен въпросът може да се пренесе даже на плоскостта, доколко се страхуваме от загуба на биологичното. Точно. Защото какво по-естествено и по-биологично от това процес на раждането? Тоест, каква по-силна емоционална връзка между майката и детето? Това е нещо, което се изгражда и до известна степен, не само до известна степен, но до голяма степен именно благодарение на целият този процес, който отнема страшно много време, 9 месеца и в крайна сметка той е свързан и с лишение и действително. Хубавата новина е, че повечето майки изобщо не са наясно с рисковете по време на бременността. Но пък още по-добрата новина е, че по-голямата част от тези рискове никога не се осъществяват, за щастие. Но сега, нека да погледнем нещата така. Ние имаме някакъв крайен живот като индивиди. Точно така и може да предположим с голяма степен на убеденост, че двамата сме чували нещо явно. Така, но което е по-интересно, всеки вид също така има някаква времева линия. И тази времева линия е свързана с появата на вида, той еволюира, появява се,
Известно време пребивава в среда, която удовлетворява неговите потребности, адаптира се, не може да се адаптира. Интересното е, че колкото по-бързо се адаптира вида, се оказва напоследък контраинтуитивно, той всъщност живее по-малко като вид. Защо? Не просто защото умира и защото по някакъв начин всъщност изчезва за винаги, а просто защото се променя. То се променя по такъв начин, че вече не е същия вид. И сега това, тъй като ние сме техногенна цивилизация, ние не сме като другите разумни обитатели, с които споделяме планетата, не? Защото не знаем вече, че подобните бозяници имат много добре развита социална структура, имат собствени имена, имат спомени, които се простират години назад във времето, но просто те не са ориентирани към по такъв начин към освояване на средата, както ние. Защото тяхната среда е константна, сравнително, сравнение се слуша. Този въпрос, който стои пред нас, е не просто дали ще имаме изкуствена отрова, изкуствено отглеждане на деца, а до каква степен ние сме готови да се откажем от това, което наричаме биологично тяло, и до каква степен това всъщност ще ни позволи да бъдем същия биологичен вид. И мисля, че тук някъде минава една такава... Аз не би го нарекал някаква червена реч, защото във видообразуването няма такова нещо. Не можеш да кажеш, ето сега, в този момент, да кажем, в точно този определен момент от времето, от лалугера се получи със... Или от една чинка се получи с тръпност, се получи чинка, която е с друг вид. Не, няма такъв конкретен индивид или такъв конкретен момент във времето, процесът е плавен. Но една от стъпките в превръщането ни в вид, който няма да е точно човек. Може би това? Точно това отговори на този въпрос, който според мен е интересен, дали на практика зависи от какви решения да решите и от биологически вид. Аз бих казал, че с голяма степен, на увереност, зависи колко дълго виждаме нашето бъдеще. Не е тайна за никого, че всъщност, ако искаме да имаме някакво бъдеще, което се простира в рамките на над 1 милион години от тук нататък, извинявайте, не 1 милион, 1 милиард, чекайте, че се притесних, 1 милиард, все пак, ние трябва да потърсим друго място за живеем. Защото след 1 милиард години ще настъпи една промяна в условията на средата, такава на Земята, че ние това нещо го дискутирахме със съседната зала преди около час, че ще намалее количеството на въглероден двуокис до степен, че няма да може да има нормална фотосинтеза. Без фотосинтеза се разрушават всички, кажи речи, хранителни вериги и няма многоклетъчни организми. Без многоклетъчни организми няма горе. Така че, ако искаме ние да продължим да съществуваме след 1 милиард години, ако 1 милиард години са ни достатъчно, тогава окей, няма нужда да се променяме в посока различно от това, което сме до сега. Но ако искаме по някакъв начин да продължим и след това, трябва по някакъв начин да се адаптираме към космически пътувания. Според мен, част от решаването на този проблем ще бъде репродукция в извънземни условия. И тази репродукция ще изисква по някакъв начин да решим и този проблем с изкуственото отрова. И така, към края на нашата дискусия, един последен въпрос, който според мен е интересен. Връщаме ли се според теб лично в Божи работи, както често го си целното, така ли че вече направим с индивидуал, например, или не? Ето, например, в Осенки, когато откриват молекулата на ДНК, заявяват точно подобна сентенция, че ако не си играем, да, казва Лоцън на Господ, ние то тогава кой? Как мислиш като учен? Значи тук въпросът е такъв. Тъй като най-важният въпрос, който все още продължава да е правен в съвременното общество, е избора на рамка на света. Всеки има някаква рамка на света, в която се позиционира и всичките му решения общо взето по някакъв начин са повлияни от тази рамка. И тази рамка е най-вътрешното ядро от убеждения, които ни съставят като личност. И една от най-важните рамки е
тази морална рамка, която е свързана с религията. И вярата в Бог предопределя огромна част от решенията, които взема човек в личния план, дори и в някои на несъзнателно ниво. И сега, един от основните въпроси, който винаги пък е стоял пред религията, е, тъй като това е една много важна концепция, това е концепцията за свободната воля. И не само такива от силна църквата, като Свети Августин, Тома от Аквино, Уилям Окъм, много други хора, които са били религиозни, които са били дълбоко вярващи, те са смятали, че ние трябва да имаме право на свободна воля. И че Бог ни е дал тази свободна воля. Тоест, дори да вярвате в Бог, естествено, може някой да вярва, може да не вярва, но дори тези, които вярват в Бог, трябва да се изправят пред това, че ние сме, както казват екзистенциалистите, осъдени да бъдем свободни. Ние трябва да поемем да сами отговорност за тези избори. Така че не можем да се, даже не можем да се оправдаем с Бог. Това е моето мнение, че не можем да прехвърлим отговорността на Него. Това е въпрос, който трябва да решим. С едно изречение. Според те, доколко ние ще можем да направим изкуствени отрови? Какво е изкуствени отрови според те? Аз съм почти сигурен, че няма да се изпълни прогнозата ми, затова мога да кажа произволно число. За да се затръхвам, ще кажа нещо, което е след изтичане на моя период на год, за да не мога да разбера дали съм сбъркал. Затова аз казвам 100 години. Значи от този момент нататък е един разумен период от 100 години. За мен, на мен ми се вижда естествено. Всичко може да се случи по време на този период, но аз не смятам, че сме супер близо до изкуствена отрова за хора, поради този проблем, който виждам с развитието на нервната система. От друга страна, голяма част от развитието на нервната система се осъществява след раждането и процес на обучение, на социална интеракция. Нали? Така че, казваме 100 години, който не е някакво. Аз мисля, че една цифра като 20 години звучи... Ето, значи моля ви запомнете, едно оптимистично мнение 20 години, доктор Виров, едно по-пасимистично, да ви радвам някакво възрастъпне. Аз казвам 100 години, някои от вас ще могат да проверят, надявам се. Ето там, може един юнак ще може да провери, защото той би трябвало да живее над 100 години. Това е хубавото, че хората, които се раждат сега, съвсем спокойно могат да живеят над 100 години. Благодаря за тази дискусия. Благодаря. Ще да беше удоволствие.